книгата си «Митът за Одисей» Тончо Жечев пише: „Моето детство не е населено с феите, джуджетата, принцесите, уловните войници от приказките, а с мелодията в стиховете на една поема, с появата на нейните герои край извора и тайнственото им изчезване в царството на сенките.“ В този аудионюзлетър пък синът на Тончо Жечев, аз, ваш покорен слуга, казвам, че съм отрасъл в дом на думи и на действия, но не и на мелодии. Нямам спомен татко ми да ми е чел изворът на Белоногата на Славейков преди лягане, но имам спомен как се възхищава от гласа на майка си. Тончо Жечев, татко ми, продължава: „Тази поема винаги ме отвежда зад чертата на спомените, някъде отвъд запомненото. Със своя гол и чист, лишен от акценти и паузи, треперещ от вълнение глас, майка ми е шепнала тези думи над люлката ми вместо песен и до днес всеки ред на тази поема е в състояние да ме отнесе далеч към лоното, някъде в безграмотното и предсъзнателното детство, където още не е познат вкусът на плодовете от греховното дърво.“ Идната неделя, 23 февруари, честваме 25 години от смъртта на татко ми. Отиде си не в предсъзнателното ми детство, но и не беше наоколо за осъзнатото ми възмъжаване. В името на баща ми днес сме ви подбрали изворът на Белоногата, за която той пише: „Аз не познавам друго произведение на българската литература, което така леко и естествено да ни сродява с духа, реда, поезията, морала, жертвите и саможертвите на нашите майки, бащи, деди и предци, както тази поема. И имам достатъчно основания, макар до някъде лични, да я смятам за най-хубавата българска поема. Казват, че всеки русин, излизайки от Русия, носи едно томче на Пушкин. Поставен пред подобен избор, ще предпочета изворът на Белоногата. В нея има всичко, което духовно ни привързва и държи към мястото, отдето идваме. В нея има дори оправдание за нашите съблазни към други светове и предчувствия за нещастията, които ни дебнат вън от нашия дом.“ Петко Рачов Славейков, изворът на Белоногата. Помежду Ибинча и Харманли на пътя има една чешма, която се казва Ака Бълдъра чешмеси. За нея живее в народът следующото предание. Видиш ли долу в полето, дет се мержеят, чернеят 10 дървя върбови? Там било село Бисерча, в стари години, от коле там се родила, живяла мамина мила Гергана. Гергана пиле шарено, Гергана кротко агненце, кът бисер между маниста тя била между момите. Първо и либе Никола вакло огиче пред стадо, помежду селски ергени. Гергана, още Никола, двамата лика прилика, като два стръка аглика, двамата млади зелени, един за други родени, един от други влибени вярно, примерно. Либил Никола Гергана, либил я и я задирал, заран и вечер по извор, по хора всяка неделя, под лъки всяка прилука и по седенки всяка нощ. Било то вече посред нощ. Седенките си разиждат, праща Никола дома и своята мила Гергана китка и цвете поиска. Гергана тихо говори: „Късно е ли бе за китка? Месечинка си залезе, а петли не са попели. Време е сега потайно, грозна, невярна полунощ. Звезди блещукат над нази, веди прелитат над нази, змееве, змейски духове и самодиви пущянки ще видят, ще ни завидят. Китка се дава за обич, кога се зора зазори. В зори е китка кръвена, утре ти китка готова. Дигни се рано да станеш, утре на нива да идеш, на изворът ме почакай, биволи докато напоиш, аз с бели менци ще дойда, за прясна вода студена, ще ти дам китка кичена от мое чело на твое, с тебе за мене да бъде.“ Черна им честта горките, черна веда ги подслуша, подслушата им завиде, на зло ги окомернала, сторила да ги погуби.
Рано ранила Гергана, станалата се умила, пред икони се прекръсти, тихо се Богу помоли. Росна е китка набрала и е начело забола. Дига кобилца на рамо, та си на извор отива. Не сваря тамо Никола. Чай сваря бели чадъри. Нощя е везир пристигнал, с войска си тука застанал. Гергана вода налива, бели си крака измива, везир пред чадър седеше, гледал Гергана, чудил се хубоста, квази де се е зела на село. Гледал я везир, сматрял я и от сърце я поревнал. Допраща слуги, вика я. Везир и дума про дума: българко, млада девойко, що си ми рано ранила за прясна вода на извор? Рано съм аго ранила за прясна вода студена, по-рано да си ушетам. Тейко ми стара стария, бърза на нива да идем. Ходиш ли, млада девойко, ходиш ли и ти на нива, да гориш лице снежено, да косиш ръце нежени? Ти не си за той родена. Най-си родена, дарена, бяла ханама да бъдеш, все по чердаци да ходиш. Я хайде, бяла българко, хайде на Стамбул да идем, дето ще шеташ на други на тебе да шетат. Добре сама го аз тука, при стари баща и майка. Мен не тежи ми шетнята. Откакто съм се родила, все съм те расла, порасла, кога по нива, по лозе, на стар бащица на помощ, кога пък вкъщи да шетам на мила майка отмяна. Ще дойдеш, бяла българко, ще дойдеш с мене на Стамбул, ще дойдеш, друго не бива. Жив да си, аго, не дей ме, как ще оставя баща си, майка си, как ще замина? Той ли се грижиш и мълвиш, не щеш ли и тях да вземем, да ги заведем с нази си? Мили ми, аго, ливади, свидна ми мала градинка. Ливади искай от мене, все по ливади да ходиш, каквито искаш градини и цветя вътре всякакви. Жално въздъхна Гергана, умилно, дума про дума. Няма там аго повази, няма там стени таквизи, зиме с здравчец обрасли, лете с сива лиляка. Няма там бяло кокиче, ни теменушка дъхава между къдрави шобрачки. В поля чернока аглика на всяко рано пладнище. Злат минзухарец в равнище, ни ален божур в странище. В моята мала градинка доста е мене, що имам. Всякакви ружи шарени, жълто, алени, дребен босилечец, черночък, син кремък, жълта латинка, бял кремък, чисто сребърен, бисерно, росно леденче, крехка върбица клоната, стволяста към харехата, червен седянко вечерен, синкави рохли раници, карамфил зимен и летен, ширбой микичест ператен и морав стратул бархатен. Тез живи цветя няма ги във вашите агоградини. Там всичко расте на сила. И дето расте, там вене. Хубаво всичко на село, охолно аго, на воля. Хубава млада българко, защо си толкова сглупава? Склони ти само да дойдеш на Стамбул да те заведа, да видиш да е хубаво, да познаш, що е охолно. Аз ще заръчам, щом идем, да ти изградят градини каквито искаш, дето щеш. И ще направя за тебе в градини нови сараи с 12 капии, с 300 прозорци джамлии. С миндери ще ги обградя, с ястъци ще ги обредя, с дюшеци ще ги постеля, да седиш на тях да гледаш, до дет ти видят очите. Стамбул е аго за мен е тука, дето аз съм родена. А най-хубави сараи там, онзи моят бащин дом. Що са ми много капии, когато мога от една да ходя и да дохождам? Що са ми 300 прозорци, когато мога всякога от едно само прозорче да гледам деня, слънцето и вечер ясен месечка с милиони звезди наоколо? Какви по-светли сараи от тез небесни сводове? Какви по-добри миндери от таз зелена морава? Младо, безумно момиче, ти още нищо не знаеш. Мене повярвай, послушай, да си намериш късметът. Бяла ханама да станеш, злато, коприна да носиш, в светли хареми да седиш, жълти жълтици да нижеш, размесом с дребен маргарец. Хубаво, аго, жив ми бил. Но аз съм проста селянка, не ми са драги хареми, нито свилени премени, не искам жълти жълтици, не искам дребен маргарец. Стига ми това, що имам. Таз угърлиста маниста и тос плетен косичник. Най-подир, аго, знаеш ли,
Ако не знаеш, да знаеш. Аз съм се клела, заклела и клетвата ми вярна е. Първо ми либе Никола, първо венчило той ще е. Колко си проста, безумна. Та що е твоя любовник пред мене и пред властта ми? Пред тебе, Аго, нищо не е. Но за мен, знаеш ли, всичко е. Воля аз него, та него. Волиш ти него, та него, отвърна везир сърдито. Но своя воля ти нямаш. Моята е воля над тебе. Господар, аз съм над тебе. Аз ще ти бъда стопанин. Гергана дума продума. На живот си ми, господар, но на волята не ми си. Без воля стопан ставаш ти на мъртво сърце студено. Смая се везир с Гергана, вярност в любов и почете. Пусна момата свободна и надари я богато. После запомен поръча изворът чешма да стане. Дюлгери чешма градили, в село се дума разчуло, че са Гергана вградили. Истина било. Тъй стана. Залиня мома Гергана, като лист рано ознобен, залуша, още за крея, катран босилек в засух. Крея Гергана на крака, нещо ми до 3 месеца, легна Гергана на дрехи. Ходи Никола, дохожда, води и врачки, знахари, с разния билки цериха, от нищо не й преиде. Година време не сключи, Богу душица предаде. Сето я село пожари и всички са се събрали, всякой свещица запали. Моми и венци изплели, момци и гробник сковали. От къщи кът я дигнали, ред я поредом носили, до тъмен гроб я занесли, там оставили. Никола, верен любовник, рано ранявал вторник, та си на гробът отива, с бял тамян гробът прикадил, с руйно говинце поприлял и вощеница запалял. Върнал се от гроб Никола, но не се върнал в дома си. И до ден днешен го няма. Счува се само дълбоко цафарата му, тъмната, тъжно да свири и тътне, кога се вести Гергана. Там на чешмата седнала. На месечинка да преде. За да стане чешма от извора, пише татко ми в Митът за Одисей, от селото и живота трябва да изчезне Гергана. Едни са ходили на извора, други ще ходят на чешмата. Мефистофел е извършил своето. И продължава: никъде и никога не съм имал по-радостна и възторжена среща с неизкушената герганина душа на майка си, която беше почувствала и разбрала тази поема без нищо да знае за нея. Васил Коларов разказва, че когато заминавал да учи във Франция, баба му го оплаквала: Василе, Василе, какво ще правиш сред тези диваци? Това е, разбира се, смешно, ограничено. Но тези гергани познаваха пълното и ненакърнено чувство за родина, защото като нея обичаха България чрез много и най-мили неща. Майка, тейко, градинка, двор, братя, любим, село, природа и така нататък. А който така обича родното, на него душата му е плодородна. Тя ще се открие и за други светове. Днес, тук, през 2025, в тези паралели на носталгията, честваме плодородната душа и световете на Тончо Жечев в Махала. До другата седмица.